Преди да гледате това видео, първо се уверете, че няма някой зад вас, защото може да ви изкара акъла. Криско или Оменат. Готови ли сте? Започваме. Криско. Криско има 6 букви. Коя друга дума има 6 букви? Точно така. Гейток. Гейток се римува с поток. Точно какъвто е и половия му орган. Случайност. Не мисля. Криско идва от София. София има 5 букви. Петата буква в азбуката е Д. Коя дума започва с Д? Точно така, дрогиран. Криско се дрогирва с сперма на прах, но какво е общото между кока или Оменати? Точно така. О, Криско е олигофрен. Олигофрен има 9 букви. Деветата буква в азбуката е И. Коя дума започва си? Точно така, или Оминати? Случайност. Да, ама не. Криско или Оменат. Потвърдено.